Здравейте, намирости, Кинолов започва. Сега сме тук, зареждаме колата, зареждаме енергия за хората и тръгваме към Ловеч. Очаквайте. Тук в града, както виждате, той е изключително хубав, приятен ден, 13 октомври. Сега сме пред Кино Космос, където част от екипа вече е тук. Другите вече работят, подготвят прожекцията, а пък ние срещаме тук Ели, която е част от нашия екип и също време е от Ловеч, която ще ни разведе и с забележителностите на града. Сега сме на алея Баш Бунар и тук сме на много известната ловешка чешма, която който пие от нея, остава завинаги в града, защото се влюбва в Ловеч. Освен прожекцията сме подготвили welcome drink, коктейл след прожекцията, както имаме и гости. И всеки може да дойде и да разговаря лично, да зададе своите въпроси към... Няма значение. Към част от екипа. Към авторите, актьорите, които са дошли да се срещат с... Явно това беше жена въпроси. Да. А актьорите, авторите на филм, които са дошли да се срещат с зрителите на коктейл, както виждате шумно, има много хора и всичко започва всеки момент. Ключи. Зрителите станаха изключително доволни, получихме страхотна обратна връзка и началото на турнето 2018 година Кинолов е поставено. Сега идваме към Пловдив, 3 ноември, очаквайте ни и не мигайте пред българското кино!